Илияна Йотова поздрави каварненци и гостите с 15-я рожден ден на събора и даде старт на тридневното надпяване и надиграване. Пред журналисти вице-президентът заяви, че подобни инициативи трябва да се насърчават. Когато правиш всичко възможно, те да се чувстват уютно и най-вече дошли от различни краища на света, да се чувстват в родината си, така както всеки от нас се чувства добре в дома си, това наистина е голямо постижение. Много отдавнашна мечта е да направим политика най-накрая в държавата, не просто за тези хора, а с тези хора за България. Илияна Йотова подчерта, че тази политика на приобщаване трябва да се прави не само по отношение на фолклора. Отчетен беше напредък по отношение на изучаването на български език. Вече има над 400 неделни училища в чужбина. Но само културата не е достатъчна. България трябва чрез тези хора да създава своето лоби навън, да градим имиджа си, да привличаме инвестиции, да се правят предприятия, да се правят съвместни бизнес инициативи. В навечерието на 15-то юбилейно издание на фестивала Илияна Йотова и кметът на Каварна Нина Ставрева посетиха най-голямото село в общината Българево. Поднесени бяха типични за региона госби, приготвени по стари гагаузки рецепти. Кирде, първото, което е кирде, прави се от градинска лобода с зелен лук и отгоре заливка. Можем да посрещнем спокойно гостите, колкото и висше стоящи да са. Самодейни фолклорни състави на домакините и от селата Камен Бряк и Могилище поздравиха гостите с добруджански песни. Млади хора, създайте своето бъдеще, като изберете професия в успешно училище. Професионалната гимназия по туризъм предлага прием след 7-ми клас в следните професии, които ще ви помогнат да сбъднете своите мечти. Професия хотелиер с разширено изучаване на чужд език. Професия ресторантьор, специалност кетеринг, дуално обучение. Професия ресторантьор, специалност производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. Професия готвач, професия хлебар-сладкар. Бъдете креативни, бъдете успешни!